A sam kokovorodstve 8 i se raštíra malko polostičnega. Ta zira a ešte ostavia len vo opizanju. To se интересно. Честно казано, в момента не си спомням точно името й, но ще го напиша в видеото. И сега нека да играем. Играта е доста хубаво направена в ретро стил. Това е рулейт. Всъщност ще си го довърша, ако нямате нещо против. Има доста интересни и забавни малки герои. Ето започва. Нещо като смесица от една стара ретро игра с самолетчета и Cupheads. Напоследък много ми слиза в YouTube. Може някой път да направя. Как съм малко ще да му учи това. Доста хубаво направена и при това безплатна игра. Не я рекламирам, просто ме кефи. Може и да поставя линк в описанието. Знаете ли, ще поставя. Кой ли да избера? Ще избера това. Айде, ще... Просто съм добър, честно казвам. Може и да го направя на полица, ако достигне 5 или 6 лайка. Ако се чуете какъв е този канал, малко имах проблеми с YouTube. Тази поне е лесна за побеждаване. Ето на видео казах, че е лесна за побеждаване. Съм се я справил това. Ей, супер! Отнени патрони, супер!
много ги мачкам себе. Бе, на последното ми се я случва, щом включа камерата, доста сте ми вървят в игрите. Нищо обаче съм. Бе, от части. Зависи какво правя. Ага, ето. Pokoknya masih minus no. Kata-kata. Имам малко кучанцата рупия. Всъщност не е малко. Айде, победихме. Yes. Ами, това ще бъде от видеото. Много го благодаря, че ме я гледахте. И се абонирайте, ако искате. Че миналият ми канал имаше някои проблеми с YouTube. Искам и ще почна нататък. И всичко започва от начало. Чао! Също и който е гледал миналото ми видео в истинският ми, в първи ми канал, да знаете, всичко това, което съм казал, ще се довърши и тук. Това е. Чао и до следващото видео. Мисля да трачвам повече на тази игра.